Сега много внимавайте, това са гостите днес от Твоята кръв. Видео. Влизам в играта, тази вечер искам да престъпя правилата. Да си само на 20 и да си прекарал половината си живот на сцена, може да означава само две неща. Пееш като хала и се казваш Дивна. От дете чудо, Дивна се превърна в истинска дама чудо, по която въздишат малки и големи. Напоследък ролята и на напориста пчеличка накара жуженето около нея да се увеличи многократно. Днес Дивна е в Мармалад, за да покаже как ги прави тия работи. Да си добър футболист не е никак трудно, но да си неудържим нападател и в същото време да караш всички да се превиват от смях, си е виш пилотаж без моторен самолет. За съжаление, вече закачи бутонките на пирона, но пък откачи педалите и пак е в голямото състезание, този път на велосипед. Той се казва Стойко Сакалиев и без грам етап днес е в студиото на Мармала. Дори аплодисменти за Дивна! И гол след гол за Стойко Сакалиев! Блестяща, както винаги. Бляскава, да. За вас само най-доброто. Да, кажи ми, моля ти се, русото ли е новото умно? Или просто такъв е тренда? Ами, чувала съм, че на блондинките ме по-забавно, затова реших аз да опитам. За сега наистина много добре ми действа, така че който иска, нека се изрусява. Да, да си е задумал забавно живота. Да, Стойко, приятелю, що не риташ вече? Аз ако ти риташ, ще съм от всички ЦСКА-та. Само едно, вече въпрос на гледна точка. Аз не мога да се оправя. Ти за кое ЦСКА си? Само едно ЦСКА София. Това е. Чакай сега. Аз малко се обърках, защото аз не знам, те първо са едни, след това са с много, след това пак... Не, ЦСКА е само един. Това е ЦСКА София, президента е Гриша Ганчев. Това е отбора. Факт е, че противникът... Кой е противникът? Левски имам предвид. Ага. Когато е на стадиона и освирква дадения отбор, това означава, че ние съществуваме в един вид. Ясно. На последния матч с дербито ЦСКА Левски, сила беше пълен. Това означава, че това е ЦСКА. Ясно. А какво е по-лошия брат? Другото ЦСКА или Левски? Защото... И двете в едно. Това за една блондинка е изключително трудно да го разбере. Да, моля да. Ви, имайте ме предвид, че съм руса вече. Виж сега какво отвори си чакрите, защото ще задаваме въпроси. Да. И ти трябва да отговаряш и да се бориш с зъби и ногти, защото голяма залога, който поставяме днес. Както винаги при вас е с зъби и ногти. Точно така. Точно така. Защото? Я кажи на тия хора. Започваме. Така. Сега. В яка жените хора ние задаваме въпроси от живота на Дивна, Стойко отговаря. Да. Ка и обратното. Взел ли си, прочел ли си всичко за нея? Ами, значи, ще се постарая. То така, че още по-забавно. Е, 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 безмилостно жесток, все пак се напреварате за... За Мармалада, да. Преди път аз го спечелих, да знаеш, така че имаш сериозен противник. Да, слушайте внимание въпрос. Да. Дивна от малка имала почерк като на голям човек, затова всички от класа я молили тя да им пише фалшивите извинителни бележки за отсъствие. Истина или лъжа? Лъжа, да. От малка има почерк на голям човек. Не. Верен отговор. Верен отговор. Yes. Добре, ти поправила ли си някаква своя оценка в дневника? Не, не съм. Аз бях изключително скучна и примерна ученичка. Затова бях любимка на учителите. Съучениците ми много се дразниха на това, между другото. Аз винаги успях да уредя нещата с тях. А специално това за фалшивите бележки съм отказвала да го правя, защото... Между другите, аз предполагам, знаеш какво? Ти не си ли го правил? Според мен е Дивна, тя е толкова умна, че когато ти е в дневника види само шестици, вика, а не, много шестици. Да, разбира се, двойка. Тя си ги разбавя, нещата, не все пак за да е. Ами, в този ред на мисли, първата ми двойка беше за подказване по химия. Да. И наистина ми я написах. Аз мисля, че... единица. Ами не, написа ми двойка госпожата, за да е още по-страшно, нали? Реално и после колко време трябваше да оправим тази двойка, ама си научих урока да не подсказвам. Срещава ли си завист от твоите съученици или повече подкрепа и разбирателство? Не, по-скоро в някакви моменти усещах някакъв респект, което мен много ме озадачаваше, защото аз бях една от тях. Аз си бях наравно с тях на години, връстници, приятели, от малки се познаваме. Обаче в някакви моменти, примерно новите ученици, които идваха вече като по-големи, малко така стреснато ме гледаха, което аз опитвах се винаги да счупвам ледовете, защото
Не трябва. Правиха ли ти коридор? Не, чак такива неща. Не сме в детски филм. Давай следващ въпрос. До тук добре. Сега слушай въпрос за Стойко. Като малък Стойко искал да стане известен певец или тиви водещ, но говорил много бързо и все изяждал по някоя буква, затова се отказа от тая работа с микрофона. Истина или лъжа? Той току-що ми каза само да не ме накара да пея. Което ме навежда на мисълта, че вероятно не е искал да стане певец. Така че, не. Грешен отговор. Сега мармаларка си изплъзва от ръчичките. Да, трябва да направя. Така, ти остави това, но аз знам, че той е дансичкото отгоре, даже е бил и репортер, и водещ, и така. Имах такава функция в Андроид телевизия. Супер! Да. Обаче сега се върнем към началото. Наистина ли си имал дилема певец или футболист, защото тук пише, че даже си пял някакви работи на телефонна любов на Васко Найденов. Да, по принцип, в самото начало на моята кариера станах футболист, но във времето, когато така се позамисля, ако имах тези данни, тази творчеството, може би бих станал певец. Да. Много ти си искаше, но нямаше как. Нямаше как и просто само ходих на кръг да си пея. Да. С приятели. И защото си казвам само да не ме кара да пея. Искаше телефон на любов малко. Поне с музика. Телефон се ни свърза. Аз песента я знам. Малко тъжна е тази наша обич, нали? Ако аз заговоря, ти отсеща мълчиш и не мога да видя най-добрите очи. Вече имаш пълната свобода да станеш певец. Да, имам това време възможност. Колко ти остава да завършиш? Колко години? Една година. Да, още една година. Значи след една година тя директно може да продуцира. Така, вижте какви нови революционни жилици са пуснали и се връщаме да набудем още въпроси в студиото. Айде. Ще ги будем. Обратно в кацата с мармалада. Продължаваме с много хубави въпроси. Ето един. Откакто живее в София, ежедневието на Дивна е на супер бързи обороти. Сутрин става и тича на лекции по музикален менеджмент, после тренира в фитнеса, а цялото и останало време е запълнено с музика. Истина или лъжа? Значи сега тук го... Сега става рано... Става рано... Малко ми... Спорта не ми идва в... Защото не е типично за нашия бизнес, нали? Да, ще тя е била отличничка. Добре, да, ще кажа, айде. Верен отговор! Готино ли е да си голям? Откакто живееш в София? Да, готино е да си самостоятелен, всичко, всеки да чака на теб, всичко да разчита на теб. Много отговорно и ме учи наистина на още повече така да си разпределям времето, да бъда по-организирана. И се чувствам много по-властна, по-силна се чувствам, защото всичко зависи от мен и ми харесва наистина. Добре. А останалите време за купони? Да. Където ти съм аз? Даже това лято ми беше изключително рок-н-рол лято. Изкарвам си тинейджерството, между другото, чак в момента. Някакси докато подраствах покрай ангажиментите, училище, не отделях време за това. А сега се впръскам от партита и ми е много готино, много добре. Добре, вечер, като излизаш, контиш ли си? Контя се, да, как? Добре, а сега ще пробваме в едно изпитание, за да видим как се контиш, ако вкъщи ти е спрял тока. Готова ли си? Ти си мислиш, че си дошла хубава, да. Но нещата ще се разкрасят още повече. Да, и то благодарение на мен. Слагам очила и това, което трябва да направим, първо аз на теб, да. После ти на мен, трябва да се сложи червило, руж и бижута. Уха, мазало да. Ще бъде! Да. Хайде, готови ли сме? 3, 2, 1, старт! Браво, Радост! Много, много добре вървим! Добра ти е траекторията, да? Да. Сега ти е момента да си върнеш всичко! Много добре и с времето сме супер! Браво, Радост!
подходящо за това. Всичко, нали, тонски неща. Да, да, да. Чакайте. Оп, оп. Добре. Тук е избрано някакво. Не може да възпреше положението. Така. Така. Готова съм. Готова ли? Ето, Емчико! Невероятно! Това са... Какво? Даже идеално. Пред мен ти не можеш да ме направиш толкова добре. Със сигурност, даже аз не знам как трябва да се боря с този успех, хора. Готова съм за следващата лондонска модна седмица. Фуранш. Траекторията на червилото е наистина много... Червилото е добре. Добре, слагай очилата и да ти видим ти какво ще направиш. Дивна съм за теб. Мислиш ли? Да. Аз знам, че ти ще постигнеш. Не ме чекай, моля те. Така. Хайде. Значи слагам червило, руш и облежута. И да. Ау, да. Готови сте? Да. Окей. 3, 2, 1, старт! Малко сме предобрили с бижута. С бижута, яко. Гради с грим, то никъм грябва. Аз не знам, аз искам ти така да продължиш. Ама вие ми го подадохте това бижу, така че вие сте виновни. Не е вярно. Моля ви се, нека да си направим едно голямо селфи. Не, сега, защото той много такова се не ела. Аз сега, защото той много знаеше, е по една целувка на Иво. О, да, да, да. 3, 2, 1, айде. Нека ти е. Той много знаеш. И друго. Майко, аз се виждам просто като съм, че съедно съм ранен. Ето, добре. Диви котки са те нападнали. Дай да разкараме нещата, за да направим. Направихме ли си селфи? Да. Еми, направихме си и въпроси. Добре, айде, аз така ще си остана до края на предаването. Да. Аз също, защото така съм още по-красива. Ти! Аз! Ти подстрекател! И никой друг!
Радост, аз не знам. Замълчи! Кажи ми, просто имам ли вкус? Имам ли вкус, драги зрители? Имам ли вкус? Имаш! Имам вкус! Ето, да! Слушай въпрос за Стойко. Докато се занимавал активно с футбол, Стойко бил известен като най-големият майтъпчия на терена, непрекъснато правил номера на съотборниците си, а веднъж дори сценирал собствената си смърт по време на тренировка. Това не е ли много крайно, бе? Истина или лъжа? Че шегадие, шегадие. Да. Това малко ме задачи накрая с... собствената му смърт? Айде да кажем, че да. Верен отговор! Ти си много луд! Да, беше. Това беше... А колко време беше умрял? Ами около минута някъде горе долу. Това е много? Минута. Това беше много интересно. Самият доктор беше за първи път в нашия отбор. Не знаеш за какво става въпрос. И купих изкуствена кръв. И по време на самата тренировка изценирах, че става някакъв бой с мой колега. Той започна да ми удря главата в земята. Представам в този момент, взимам кръвта. Серия? Намазвам се. Даже леко си слагам към усничките. Доктора пристига с едно куфърче, Стойко, аз съм доктор, не мога. Йога, къв тази за откото. Доктора, не мога. Да, и в един момент така, че видях го човекът се притисни наистина, макар че беше лекар, но всичко почна да пляскат и стана много весело и забавно на терена. Ти го посрещна подобаващо в отбора. Ето трябва, да. Значи, ако е някой по-що лекар, директно да го хване, той дето те е бил. Не, той е номер, върни обяснява след това. Има и също много друго добро, това как на съотборник си му сложил в шортите, си му сложил гел, загряващ или какъв гел? Да, загряващ гел. Загряващ гел. Както намазваме шортите. Само да уточним въпросния гел, това е, се слага преди загрявка при студено време, за да може да сгрее краката. Да. Аз го слагам в... На белото, бандажа. На белото, не на шорти, на белото. Значи след като приключихме тренировката, намазах му така хубаво, като цяло с паста за зъби, така на самото бельо. Бюджетът се изкъпа, сложи си ги и после няма към за какво. И ти е другите... до болницата. А ти не му каза, че той си... Ще му кажа. А той си помислил, че нищо се е станало. Не, слага си го, дай, почва да загара. Какво става и си в този момент. Някакъв проблем. Да. Опа, направим и късо съединение. Другите знаеха ли, само ти знаеш? Не, всички знаеха, само той не знаеше. А разбра ли накрая? Накрая че разбра за какво става въпрос. А чакай сега, а другите се обличат всеки към шкафчето си и въобще са едно не забелязват и не знаят какво ще се случи. Да, и той е така отстърни, ни само гледаме, обличаме се, той се така слага. Как се държахте да не се смеете за това? Аз нямаше да излежа. Ще отбили сме артисти? Опа! Станала на 20, слушай сега въпроса. Като станала на 20, Дивна решила да вземе всичко в свои ръце. Сама е продуцирала и сама е написала текста на последния си хит парчето Kill B. Верен отговор. Добре, не е ли трудно сама да си продуцираш нещата? За мен това е... И много интересно, много е предизвикателно. Не е ли трудно? За мен трудности няма. Смисъл, какво означава трудности? Ако си решен наистина, че искаш да постигнеш нещо, ти си с ясната представа, че няма всичко да е по мето масло. И тръгваш с главата напред и даваш всичко от това. Сама ли си издържаш вече? Вече да. Естествено, нашите ми помагате винаги са зад гърба ми, но така, аз се опитвам максимално да мога да се предизвиквам, така че да не разчитам и на тях. Да. То е много хубаво, че ти си правиш всичко, че вървиш и пробваш, но парите също са нещо важно. Разбира се, винаги ще има фактор. Да, и винаги ще има хора, които много ще настояват да работят за теб и да правят с теб накратко, някакви неща. Да, има и хора, които ти изпратиха една бизнес оферта. Има бизнес оферта за теб. И просто ти като продуцент вече. Не? Трябва да избереш точно за какво да работиш. Гледай. Вчера беше малка, днес не е дете. Wap-a-do, wap-shoo, be-do-be-doo, wap-a-doo, wap-a-doo, wap-shoo, be-do-be-doo. На вниманието на Дивна Станчева, по-известна като Дивна. Уважаема госпожице Дивна, ние от инвеститорска компания Пари правим от всичко, от години следим вашето развитие в музикалния бизнес. Ти не можеш да ме спеш, да танцувам цяла нощ. Обръщаме се със специална оферта. Дайте името си и то ще работи за вас денонощно. Ето част от бизнес иновациите, за които гарантираме пазарен фурор още от първия ден. Декоративна гривна Дивна. Картачни услуги Пробивна Дивна.
психиатрия обсесивна компулсивна дивна. Фотостудио негативна дивна. Гей сдружение алтернативна пасивно активна дивна. Министерство на енергетиката радиоактивна въгледобивна дивна. Дебелариум масивна дивна. Благодарим ви за доверието. Вярваме, че с вашето име и с нашите идеи марката Дивна ще е свръхефективна. Меси. Дивна е най-ефективна. Това беше много забавно. Коя оферта взимаш? Не може ли всичките да ги взема? Да, всичките са толкова оригинални. Компулсивна, психиатривна, дивна, това ти е най-доброто. На мен най-ми хареса пробивна. Пасивна. Между другото са ми казвали дивна пробивна, но останалите рими не ги бях чувала. Благодаря ви за вдъхновението. Благодаря ви да са гладно, ай така халал. Сигурни ли сте, да ги поискате? Не, няма. Добре. Ние сме щедри, бе, отворени сте. Ако след това предаване не отиш в патентното, взимаме ги. Добре. Следващ въпрос. Стойко е единственият български спортист, който сменя футболната топка за велосипед и сега е професионален колездач, който дори наскоро спечели обиколката на... Орестиада. Орестиада, Орестиада, Гърция. Истина или лъжа? Гасос, масос и оцетос. Орестиада. Калимера. Калимера. Ясно. Кажи. Да. Верен отговор. Яко! Много добре! Да. Така, как точно колездене след футбола? Някакъв си хубав с тениската, която е фанелката. Стоя кичури на пълни мога. Е, тогава беше така малата. Колезенето е една страст, която се отключи малко по-късно при мен, заради баща ми, той е бивш колездач, лека му пръсна човека. Във времето искаше да ме направи колездач, но аз събрах топката, за негово съжаление. И след неговата смърт, във времето така, като спях с спорта преди 4 години, се запалих по този спорт. Наистина остава ми голямо удоволствие и много ми харесва. Да, ти остави това, но много добри резултати постигаш. Те са отборни. Това не е личен резултат, защото в въпросното състезание в Орестиада... Колко човека карате колелото? Докато ще карате ли всъщност? Не, сега ще ви обясня. Ако... Да, предават се колелото. За да ви обясня, създават се, да кажем, около 80 човека. Всеки отбор си има около 5 души. Да кажем, мислим, Черноморец, Бургас. Това е нашия отбор. И целта е, който от нас се чувства най-добре, той да стане първи. Значи в колезното има много тънкости, които в момента, ако почна да ги обяснявам, така, няма да може да ги разберем. Да, със сигурност, но който е в най-добра форма, се пази за накрая. Другите карат пред него. Да. Защото не самия вятър, когато караш бързо, последния е най-добре де-факто. Добре, така, чакай сега. Чакай сега тогава вече, като заговорихме за тънкостите, на един въпрос, който ми е супер важен. Всички ли колездачи се обезкосмяват? Да. С каква цел? Това за ако не дай си Боже, примерно паднеш по време на това съседание, за да не стане инфекция от самият косъм, който примерно е по тялото ти. Те не само и колездачите, и овците също. Те заради сцеплението, да няма съпротивление. Футболистите също. Защо футболистите? По други причини. Може би да. Добре. Ти си можел да станеш и скиор, защото майка ти е скиор. Ама насякъде бе. All inclusive, да. Така, да бидиш скиор, малко трудно бих станал, но умея да карам ски и ми харесва този спорт. Да. Даже мога да кажа тук съвсем до село Говедарци, той е на 50 км от София. Всяка зима, когато имам възможност, ходя там да карам ски. Да. Добре, ти си състезател на натура. Да, така сега. Състезател. Как оценяваш Иво? Той е състезател на натура ли? Да, не. Добре ми изглежда. Сега ще имате възможност да се състезавате в една нова дисциплина, в която убедена съм нито ти, нито ти Иво сте влизали. Дисциплината се казва Духай супа топчета. Уходи Боже! Много е добро. Каш. Вижте как стоят нещата. Имаме три чаши, в първата има топче. Това, което трябва да направите е тичате, взимате пълните гъбите с вода, идвате тука, изтисквате, успявате да напълните чашата догоре, след което с духане, много деликатно, ето тук ще се прецени кой е, с духане прехвърляте топчето във втората чаша. Който първи успее да напълни и да издуха топчето навън от третата чаша,
Радост, аз искам да попитам. Това е човекът. Това е човекът. Аз искам да попитам. Значи след това, това, което е човекът... Да знаете, ще имате предложение за женитба. Ще дойда да ви вземат веднага. Със сигурност. Не, напротив. Точно обратното. Който ще печели пари, той идуха по-добре, така ли? Започвайте. Готови ли сте? Готови ли сте? Добре, съмнявам в това дали съм готов. Аз няма да спечеля това. Аз не искам. Значи искам състървено да... Аз ти казах, че не е състезателно на това. 3, 2, 1, старт! Чакам предложения. Така, сега. 3, 2, 1. Бурни аплодисменти за Стойко. Аз имах много лоша стратегия. Много, но толкова такъв е живота и... Пълниш до края. Докато ти се чудиш коя стратегия, Стойко вече оправи нещата. Той ще си остане с кучетата и с котката. Да. После средоточени мъже отдавна не бях виждала. Значи браво, момчета, браво. Нали знаеш кога, един мъж е най-съсредоточен? Кога? Когато прелива ракия от голяма дамаджана в малка бутилка. Ето тогава е най-концентриран. Затова, драги зрители, концентрирайте се и вие върху рекламите, а ние се връщаме веднага след тях. Хайде! За вниманието, драги зрители, ние пак сме тук, на гости са ни Дивна и Стойко. Ето един от финалните въпроси в тази игра. Така, аз ти го задаваш, да. Аз ще го задам. Оля. Слушаш ли? Много. И вие слушайте. Дивна не е притеснена за своята бъдеща женитба и не си дава зор да търси кандидат, защото те сами идват. Наскоро един зрял мъж и написа във Фейсбук, че много я харесва и дава сина си. Истина или лъжа? Истина или лъжа? Какви глупости ви занимават? Няма да дойдем повече, не знаете. Предполагай. Ей, не беше чак толкова лош сега. Не. Грешен отговор. Да, подбеле. Да. Добре, няма значение. Сега на мен да си го изкараш, това вече... Пишат във Фейсбук, нали? Пишат с предложения. Да. И това е вярно, че ти си обадил господин, те търси и казал, вземи с моя син. Да, давам те, много те харесвам. Давам те, вземи го. Беше супер сладко, аз наистина не ми се беше случило такъв коментар да получа, но пък се почувствах оценена най-накрая. Ясно, ясно. А ти какво му отговори? Ами как да отговориш на такова нещо? Снимка даде ли? Прати ли снимка? Да. И със снимка ти го предложи. Добре, други предложения получава ли? Получавала ли си, да, не толкова... Ами... Айде, да не ви казва всичките, защото те 100% ще има много. Кое е най-смелото предложение? Най-смелото? Ами... Директни има много, за съжаление, повечето са доста грозни. Но пък... Я ни кажи някой. Няма смисъл, да. Те не са и такива ефирни. Ти го кажи, па ние може да не го излуча. Кажи да го знаем. Ще ти кажа после на ушенце. Не, се лъжи лесно. Честно казвам, ние търсихме също. Издирвахме къде ли не. Обаче, вместо гадже, друго, вместо гадже намерихме друго. И затова, моля ти се... Отговаряй сега на следващите въпроси. Оха! Дивна, здрасти! Сега добър ден не ми казваш по коридорите, а тогава като се наложи да ми взимаш моите килоти за клипа, ме преследва насякъде. И ми ги отмъкна тия килоти, моите. Малко не довиждам заради това, много се извинявам. Айде, айде, има един клип там. На клип? Ми късаш килотите на него. Аз още не съм ти ги върнала, да. Именно, за това става въпрос. Да, много съжалявам. Значи, ако обичаш изпрани на 90 градуса, да ми ги върнеш. Аз не мога да се справя добре да ги изпаря. Мога ли да ти ги дам, за да го направиш? В такъв случай, щом не са изпрани на 90 градуса, искам процент от участието. Колко процентно начисление искаш отгоре? 20. 20 за провинцията, 15 за столицата. Ма това не е ли малко много? Как ти се струва?
А това не е ли малко много, а? Жената без кило ти остана заради тебе и твоя клип. Да, добре, тук не мога да ви отговоря. Добре. Сега аз имам един въпрос. Сега ти си половин живот на сцената, деца. Вика, даже малко повече. Не се ли чувстваш малко изхабена? Не мислиш ли за бенефис нещо? Вече не ти ли е време? Зала едно, Мишо Белчев. Хора! има такова нещо, творческа криза настъпва при всички, нали знаете, особено като си цял живот на сцената, дето казвате вие. Затова си говоря много често с Лили Иванова, между другото. Аз искам да се върна пак на въпросния клип с пчелата там и с килотите. Абе, моето момиче, сега хубаво, жилиш, казваш ти, а тебе кой те буде? Нещото да не вземеш някаква алергия, да направиш така нещо, да се надуеш, нали, без време. Много ви благодаря за притеснението и за загрижеността. Ако има нещо, някакъв проблем, ще ви се обадя първо на вас. Може ли така да се разберем? Да, Йоро Базон, че винаги в джоба. Аз да, предлагам... Аз предлагам да приключим с вас. Виж как хубаво си говори! Да, благодаря ви! Много ви благодаря! Благодарим! Благодарим! Да. Питай. Сега, до тук бяха те, повече обещавам. Няма да си зададем въпроса към Стойко. Преди да срещне майката на дъщеря си, Стойко е имал бурна любовна връзка с певицата Ваня Щерева, с която били заедно повече от 5 години. Истина или лъжа? Ми, по физиономията, която направи, май да съдя, че да. Грешен отговор! Значи грешен се връщила една. Джиджи Биджи с Ваня имаше ли? Не, ние сме много приятели. Първото ми запознанство беше ми поканал един нейн клип Червено. Mm-hmm. Много хубава песен. Да участвам в нейния клип и така запознахме. И от този запис е поради така на такова чисто добро приятелство. Тя ме запозна с доста нейни приятели, които са в тази сфера. Да. Сферата на изкуството. Сега, ти си се женил веднъж. Да. Втори път ще се жениш ли? Бих искал, да. Би ли искал? Да. О, колко хубаво! За мен това е много важно. Потенциална жена имаме ли на хоризонта? Да, има ли? Да. Мислиш ли за предложение? От 4 години. Значи като се казва такива неща с нашите студио... Това е мислене 4 години. Колко ти би? Това е едно висше образование. 4 месеца, ако се задържиш с някоя, веднага предлагаш, нали? Аз ли? Да. За всичко си има време. Не съм го правил до сега. Разбира се, когато трябва да стане, то ще стане. Пък и аз пък съм на мнение, че в днешно време не е нужно да се обвързвате с брак, за да сте си семейство. Да. Съгласен съм. Ми това не беше последният въпрос на нас. Да, аз да. По мои калкулации, защото не си чувам слушалката, но по мои калкулации мисля, че Стойко беше по... Чакай, да. Него да слушайте. Чакай. Да? Да. Какво ти казват на тебе? Ти си победител. Да. Бурни аплодисменти за Стойко! Добре, игра!